Какво ден продължава? Румен Христов, лидер на СДС, депутат от групата на ГЕРБ СДС, е в кулоарите пред камерата ни. Здравейте, господин Христов. Здравейте. Кажете ми, как гледате вие на целият този скандал, който се вихри в момента по отношение на рокадите в служебния кабинет? Борисов разкритикува Стефан Димитров, външния министър. Няколко часа по-късно господин Главчев предлага рокада и назначаването на Даниел Митов. Не бих го нарекал скандал. По-скоро проява на недоверие към един член на кабинета, който първо не си вдига телефона, когато сме в такава ситуация, знаем всички. И това, което се случи с нападането на Иран над Израел и това, което се случва на 300 км от България, от една страна. От друга страна, неговата изява на международен форум, където налаганата през последните години политика и най-вече по отношение на позицията на България спрямо войната в Украйна, водена от Русия. Това означава, че министър-председателят няма доверие на министъра на външните работи. Той сега има министъра на външните работи и важна роля при организирането на изборите и е предложил неговата смяна. Така че аз не виждам скандал, виждам едно недоверие, което демонстрира господин Главчев и от тая гледна точка е предложил тази смяна. Знаете ли какво казват вашите опоненти? Аз подозирам, че сте чували вече тези твърдения. Преди малко ми гостува и бивша министър на икономиката Богдан Богданов, който каза, че изведнъж по нареждане на Борисов, сякаш така изглежда, се сменят министри. Нито ГЕРБ СДС, нито ДПС има някакво участие при реденето на този кабинет. Да, знам това, защо което казва опозицията. Защо казвате, извинявайте, че ви прекъсвам, защо отговаряте и от името на ДПС? Ами защото не виждам никакъв техен представител, пък постоянно се казва, че правителството е на ГЕРБ, СДС и ДПС. Ага. Не виждам никой излъчен от тези две формации, първо. И второ, нормално е, очаквайте всякакви такива обвинения по време на предизборната кампания, защото всеки се стреми да мобилизира своите избиратели и да получи по-голяма подкрепа. Както ние ще имаме своите забележки към опозицията, така и тя има забележки към нас. Мога ли да ви помоля да излезете от обувките си на народен представител на ГЕРБ и да влезете в обувките на депутат от ППДБ, например, или на опозицията, която иска и вот на недоверие именно по тази причина към служебния кабинет? Искрено да ми кажете, ако отстрани гледахте как Борисов прави едно изявление, независимо дали е на партийно събрание или някъде другаде, и след няколко часа критиката му сякаш изглежда да бъде чута от служебния министър-председател Димитър Главчев и той направи тази рокада, какво бихте си помислили и дали няма да ви звучат релевантни тези опасения? Да, излизам от обувките си на народен представител от групата на ГЕРБ СДС и ви казвам, че това, което чух от министър-председателя, служебния министър-председател господин Главчев, е, че той е звънял няколко пъти на господин президента, по една или друга причина не се осъществил контакт, той е поискал тази промяна и после съпадение няколко часа по-късно господин Борисов, притеснен от демонстрираната политика на първата международна изява на министра на външните работи, казва няколко думи в посока, че той не може да бъде повече министър, защото не следва утвърдената политика на преобладаващото мнозинство не само в парламента, но и в нашето общество. Така че нека да видим след срещата, която ще се състои утре. Добре е, че има такава среща. Сега всичко е в ръцете на тези двама важни държавни мъже. Отговорността за правителството е на господин Главчев и неговото решение ще бъде уважено от нас. Предполагам, че и от господин президента, но да не вземам така позиция от негово име. Да, те първо утре ще видим каква ще бъде развръзката след разговорите между президента и Димитър Главчев. Кажете ми обаче за другата рокада. Кирил Вътев, изненадващо също дойде като информация това. Кирил Вътев, който последните 9 месеца беше редовен министър, имам предвид министър в редовния кабинет на ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната Демократична България. Мотивите там звучат интересно, защото се посочва
продължаващото напрежение в аграрния сектор и буксуването един вид на работата, дори и в частта с законодателната дейност, доколкото аз прочетох. Поправете ме, ако някъде греша, разбира се, и аз греша. Звучат ли ви мотивирани тези аргументи? Звучат ли ви релевантни? 9 месеца е бил министър, въпреки това очевидно господин Главчев го назначава за министър и в служебния кабинет, предлага му да остане, той остава. И в рамките на една седмица изведнъж нещата се променят. И вече той не е добрият земеделски министър, не е подходящият земеделски министър. Искам да кажа, че познавам господин Вътев от десетилетия. В качеството му на министъра, като член на Комисията по земеделие, аз работих не лошо с него. Пред него имаше три важни задачи. Първата най-важна задача е да постигне някакъв консенсус, някакво разбирателство, да намери някакви допирни точки с браншовите организации от сектора. Те са много на брой, различни, с различни интереси. Никак не е лесно на който да е министър на земеделието, но това трябваше да се случи. Втората задача беше да направи всичко възможно да заложим в бюджета, поне това беше настоянието пак на браншовите организации, така наречената украинска помощ да бъде предвидена в бюджета за 2024 година. И третата задача да приключи час по-скоро нещата, свързани с раздаването на помощ на единица площ. И трите неща не се случиха. Това, което знам, че голяма част от синдикатите, или поне половината от синдикатите, изразиха много остра позиция против неговото оставане в кабинета. Но след като остана, отново е имало така много сериозен натиск от страна на браншовите организации. И господин Главчев се е опасил да няма точно по време на избори, протести, недоволства и така нататък. И вероятно заради това е предприел тези стъпки. Сега човека, който предлагат е така от известно време в системата. Той е председател на най-важната структура в отрасъл Държавен фонд земеделие. И се надявам, че за тези месеци, които предстоят, той ще се справи. Като цяло, вашата оценка за господин Вътев каква е като министър през последните 9 месеца? Питам ви, в качеството ви на бивш министър на земеделието, два пъти сте вземали министерския пост в служебните кабинети на Софиянски и Инджова, Ренета Инджова и Стефан Софиянски. Може би не му стигна времето да постигне всичко това, което беше си заложил като амбиции, като задачи, и това, което е, пак повтаряме, най-голямата му грешка е, че не можа да постигне разбирателство с браншовите организации. Много е трудно да бъдат удовлетворени исканията на всички, пак казвам, те са много различни, но трудно или лесно, щом като си на тази позиция, трябва да намериш начин да водиш диалог и да постигаш разбирателство. И към другата тема, която ще обсъдим на финала, то е инициирания вот на недоверие към служебния кабинет, призива на опозицията Димитър Главчев да бъде сменен от президента Румен Радев. Това, разбира се, не може да се случи еднолично. Сменили се Димитър Главчев, се назначава и нов служебен кабинет. С конституционалисти говорихме по-рано тази сутрин. Как ви звучи тази инициатива? До сега не сме имали вот на недоверие към служебен кабинет. И какво ще бъде вашето поведение като парламентарна група? Без да съм конституционалист и без да съм направил сондаж, за да имам точен отговор с групата си, имам предвид, аз смятам, че няма как Народното събрание да инициира вот на недоверие, тъй като избора на това правителство и назначаването му не се е случило от нас, от Народното събрание. Отговорен за това е господин президента и само той може да подпише указ за оттегляне на министър-председател или на отделен министър. След като са се заклели, поне това казват конституционалистите в Народното събрание, те са, така да се каже, по някакъв начин зависими от Народното събрание, според мен по-скоро не. Просто традицията беше, предложението беше да стане традиция, да продължат да се заклеват пред Народното събрание, не само редовници, но и служебните кабинети. Различно мнение има на колегите, по-скоро не на колегите, на специалисти, конституционалисти. Явно е, че трябва да бъдат уточнени нещата и това ще стане. Все пак за първ път се случва
в новата ни история избор на служебен кабинет по този начин. Да разбирам, че поведението ви, ако този вот на недоверие бъде допуснат, влезе в дневния ред и се стигне до гласуване, ще бъде отрицателно. Той ще бъде отхвърлен от вас лично. Хайде за вас да говорим като депутат, защото казвате, че още не сте излезли с обща позиция. Да, аз бих гласувал против, защото ако има нужда от напасване на кабинета, нека да ползвам този термин, това може да се случи, защото изборите са много скоро, предстои много важна работа във връзка с тяхната организация. Най-важното в момента е да сме сигурни, че ще бъдат проведени честни, прозрачни избори, които да бъдат приети от всички, да няма никакви съмнения и знаеки, познавайки моралните качества на господин Главчев, съм сигурен, че той ще осигури тези условия. Благодаря ви, господин Христов, за този разговор. Румен Христов, лидер на СДС и депутат от групата на ГЕРБ СДС в 49-то Народно събрание. Реклама сега, уважаеми зрители, и след малко продължаваме с останалите ни гости. Останете с